Американски бойц, четвърта серия. Унищожението. Участва на Майкъл Дудиков, Дейвид Бредли, Джеймс Бут, Дуейн Александър и други. Нямаме време за това. Мърдай напред. Музика Николас Тембрък. Дейвид Гис. Режисьор Седрик Сънстром. Да се махаме от тук. Хайде! Пръстена.
Liebe Gemeinde, wir sind heute hier versammelt, um die Heirat von Karl Braxton mit Tilly N. Mason zu feiern. За да предуме сватбата на Карл Брекстън с Тили Мейсън. Falls irgendjemand hier von einem Hindernis wissen sollte, warum diese beiden nicht den heiligen Bund der Ehe schließen sollten, so soll jetzt sprechen oder für immer schweigen. Karl, willst du diese Frau zu deinem rechtmäßigen Anwesen annehmen, за твоя законна съпруга, за да живееш с нея в брак по Божията воля? Ще я обичаш ли, ще я почиташ ли, ще се грижиш ли? Какво става? Брекстън и Девитън веднага пришести пред олтара сме. Какъв олтар? Веднага. Тревога трета степен. Ще го обичаш ли, ще го почиташ ли в добри и в лоши времена? Извинете. Червена тревога. Трябва да тръгваме, приятели. Съжалявам. Съкровище, какво ти каза? Трябва да тръгвам. Извинявай. Карл, не можеш сега да тръгваш. Не сме разменили халхите. Обичам те, съкровище. Чакай. Окей, фан бе. Тръгвай. На шоен, Карл. Sagen Sie mir, was Sie wissen. Добре, Карл, кажете ми, какво знаете за полковник Карл Мулгроу? Бивш английски полицай, осъден на затвор, защото бил няколко човека по време на разпит. Той е луд, садист. Той мрази англичаните, обаче най-много той мрази американците. Точно така. Това е този човек. От месеци знаем, че Мулгроу с помощта на шейх Али обучава специални групи в планините и вероятно плаща милиони всяка година за тези услуги. Обаче напоследък нещата станаха още по-зле. Имаме потвърдение, че тия копелета са на път да произведат малко ядрено оръжие, което може да влезе в куфър и да бъде отнесено в Нью-Йорк. По дяволите. Точно така. Чуйте сега. Миналата седмица президента прати част от Делта Форс, за да види сметката на тия копелета. Пълен провал. Преди един час получихме тези записи. Кои са тия типове? Нинджа. Японската фракция на Червената армия. Най-доброто, което имат. Заедно с този запис получихме и съобщение, че четирмата пленници след една седмица ще бъдат изгорени живи, ако Съединените щати не платят откуп на стойност 50 милиона долара и не пуснат всички бойци на Бога. Но тия са луди. Точно така. Сега проблема е наш. Имаме само няколко дни, докато медиите не научат за случая. И тогава тук ще стане страшно. Президентът ще бъде принуден или да плати откупа, или да прати бомбардировачите. Кога да тръгвам, Гевин? Кога тръгвате двамата ли? Незабавно. Скачате с парашути преди зале слънце. Един местен агент ще ви посрещне. Паролата е големия син отбор. Инструкции получавате там. Карл, ще ни извиниш ли за момент? Естествено. Какво означава това, Гевин? Карл... Карл, вие знаете това, не е външен агент. Вие не сте чел досието му, а аз, да. Бил е най-добрия в своя клас. Страхотен лингвист, абсолютен снайперист, най-добре обучения агент, който имаме в момента. И е много добър играч на боулинг, обаче това не е игра. Гевин, това бяха нинджа. И Делта Форс за тренировката си, какво направиха? Той е най-добрият, който имаме в момента. А Джо Армстронг? Джо ли? Джо е в корпуса на мира. Главата му е пълна с любов, мир и светлина. Звънете му, Гевин. Звънна. И той ми затвори.
Na schön. Dobre. Sean? Viel Glück. Успех. Das werden wir brauchen. Hey, Sean, ich muss dich was fragen. Чакай, Sean, да те питам нещо. 40 Sekunden bis zur Absprungzeit. Wir sind in Position, Männer. Ja, dann wünsche ich dir Hals und Beinbruch, mein Freund. Ich dir auch. Unser Kontaktmann. Kodenje ist Röskata. Deiner Sam. Warte. Hey, was ist das? Какой-то? Das könnte der Mann sein. Може да е нашия човек. Okay, das ist weit genug. Добре, достатъчно близо сте. Сега ходете се ноче по паници, защото това може да се изнерви, ако аз се изнервя. Разбрахте ли? Капират. Разбрахме. Добре, кои сте вие? Ние сме големия син отбор. Защо не казахте веднага? Подявайте. Здравейте, аз съм Понго, вашата сръзка. Донесъл съм ви лимонада. И то студена. Аз ich weiß nicht. Не знам. Мисля, че е гледал твърде много филми или нещо такова. Качвайте се. Не може да бъде. Мотора е нов, под дяволите. Pongo, Pongo.
so lustig? Kako mu je smešno to? Mulgrove und seine Freunde. Mulgrove i njegovite prijatelji. Učistika najdobrite od Delta Force. A G6 ni prašta dvama koji priličat na... Das ist das, was lustig ist, mein Freund. Това е смешно то, приятелю. Hey, Igor, schmeiß die beiden Pfeifen hier raus. Igor, изхвърли тия двамата. Извинявайте, джентълмени, трябваше да се уверя, че вие сте тези, които чакаме. Елате с мен. Страхотно представление. Фамилия? Семен. Окей. Lassen Sie mich einen kurzen Überblick der Situation geben. Сега, да ви кажа каква е ситуацията. Hier ist das Fort. Irgendwo in der Mitte dieses Komplexes. Тук някъде в средата на този комплекс е производственият комплекс за бомбата и там се държат и американците. Nicht sehr weit. Далеч. Не, обаче непредвидимо. О, Райли и Мулгров, подяволите Мулгров. Ако нещо се случи, тръгвайте веднага към Салфорд Спрингс. Питайте за доктор Тамба, само той може да ви помогне. Ясно. И въздирайте. Hallo Freddy. Здравей, Фреди. Как е дебеличкият ми приятел днес? Wo sind die Fremden, die du versteckt hast? Къде са ония, които скри? Es tut mir leid, Colonel. Ich weiß nicht von der. Здравей, полковник, не знам за кого говорите, сам съм тук. Mein junger Freund. Hey, mladý priateľu. Du wirst doch nicht meine Geduld auf die Probe stellen. Ти нали няма да изпитваш търпението ми? Sag mir, wo sind die zwei? Кажи ми, къде са двамата непознати? Huh? Sie sind im Wandschrank! Не ги убивайте. Искам ги живи мръсниците. Сега на къде? Die will ich sehen.
Was machen wir jetzt? Hast du gar? Wir verziehen uns hier. Stefan, Sie haben seid ihr in Ordnung? Dobre liste. Ist der denn hergekommen? Soll ich mal как попад на тут? Извиняйте, но... Kommt schon. Gehen wir. Доворвим. Los, beeilt euch. Борзай. Okay, hier entlang, schnell. Побързо, насам. Hey, wohin bringst du? Bleib ganz ruhig, ich habe alles arrangiert. Spokojno, stičko je uredeno. Hallo, Pongo. Drei, Pongo. Was ist denn los? Mulgros Männer sind hinter uns her. Porta na Mulgrow, ni gonjat. Okay. Hier entlang, schnell. Schlet, men, barzo. Wo? Kade? Was ist das hier für ein Laden? Das ist das Leichenhaus. Da ist Morgata. Lizite. Verdienen Sie damit Ihren Lebensunterhalt? Da kann ich Sie pechelli te chleba. Lizite. Ich hoffe nur, dass man Sie gut bezahlt. Okay, Leute, dann sucht euch mal eine nette Liga aus. Dobre. Zersete silegua. Pamai taple. Ne. Ipo, brzeite. Trete die Tür ein. Was macht schon? Разбейте вратата. Hallo, sind Sie wegen der Leichen gekommen? Здравейте. За труповете ли сте тук? Кои трупове? Тие от колонията на прокажените. От вчера правим аутопсиите. Колония на прокажени ли? Да. Не, не. Търсиме само двама много опасни мъже. Видела ли сте ги? Не, откакто напуснах Чикаго. Влезте и само се огледайте. Смърди. Ich glaube, Sie sind in die andere Richtung gelaufen. Мисля, че са отишли в друга посока. Ако видите тези мъже, веднага освободете в главната квартира. Разбира се, няма проблем. Verdammt, das war knapp. Ich kann es gar nicht fassen. За малко, не мога да повярвам, че се отървахме. Leute, das ist Sarah Paris. Това е Сара Перис. От корпуса на мира. Толкова пъти ми е спасявала задника. Карл Брекстън, CIA. Карл Брекстън, серия от името на Сара. А това е моя приятел Шон Дейвидсън. Здравейте, Сара. Благодаря за това, което направихте за нас. Ценим това. По-добре ние сега да тръгваме. Къде ще ходите? Сара, чуйте, Сара. Не трябва да ви въвличаме повече. Опасно е. Аз съм достатъчно затънала. Мулгров и хората му така ли иначе ме държат под око. Добре. Елате с нас тогава до Салфо Спрингс, но това е всичко. Добре. Окей, Понго. Та къде е пътя Понго към Салфън Спрингс? От тук. Едно ще ви кажа, Сара. Няма да е лесно. Мръсни копелета. Скъпани американци. А може би и английската секретна служба? Защо сега не стигнете до... Салма Спрингс. Was ist los? Какво става? Котко ли ти изяла езика?
Also? Bitte, Colonel. Ich weiß nicht. Nicht ohne Dampf, Polkovnik. Molovi. Jetzt bring mich bloß nicht so weit, die Beherrschung zu verlieren, du Arschloch! Ne, wer ja, das ist das Ding. Niku nicht gebeche wie so ein Polkovnik. Jak da wie kaja kolnose. Igor, das ist ja alles so langweilig. Igor, toliko je skučno, sičko tova. Weißt du, ich mag dich. Znaš li, ti mi haresvaš. Na istina mi haresvaš. Sieh mal. Viš se ga. Če ti dam 500 dolari, še te pusna, ako mi kažeš, koji bjaha tezi hora. Es sind Dämonen, die aus der Hölle geschickt wurden, um sie zu holen. Дяволи пратени от тада, за да ви вземат. Кажи на дявола, че още няма да се връщам у дома. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Приятен ден желая. Karl, bringen Sie in Deckung. Karl, skryjte se. Sein muss, benutze deine Waffe. Ako neobchodimo, streljaj. Was meinst du mit verschwunden? Ich habe die Leichenhalle verfolgt. Ich habe dort alles genau durchsucht. Всичко прегледах, но нямаше нищо. Само онази и сестра. Явно тя ги е пуснала през задната врата, лопако. Трябваше да я убия, както бих баща й. А сега мърдай на там и я намери, ясно ли е? Фолидиот. Пълен идиот. Thank you.
Mein lieber Scarf, was bedrückt Sie? Es gibt doch immer Scarf, какой путиска, има проблем. Американците са вкарали още двама атентатори. Защо се безпокоите, скъпи приятелю? Нали винаги сме били тия мръсници? Има нещо, което ме изнервя. Трябва незабавно да екзекутирате всички пленници и да ускорите производството на бомбата. Твърде сте импулсивен, приятелю. Стоманен мъж. Невероятно. Тъй като че ли се гордеят, че могат да умрат по моя заповед. Винаги се опитвам да им внуша, че ако умрат в свещената война, това е билет към рая. Винаги са били откачени. Това ли са американците, за които говорехте? Да. Ich habe es Ihnen gesagt, mein lieber Scarf. Нали ви казах, скъпи Скарф, твърде много се безпокоите. Sehen Sie genau hin. Вижте сега. Thank you.
Ich werde dir eine Lektion erteilen, die du dein Leben lang nicht vergessen hast. Das freut mich, dir sagen zu können, dass du nicht mehr lange leben darfst. Ich werde dir eine Lektion erteilen, die du dein Leben След 48 часа ще проведем екзекуциите. Ще съобщя на американския посланник до вечера по време на приема при президента. Винаги си имал вкус към драматизма. И така, джентълмени, вашите имена и какво търсите тук? Разбирам. И другите глупаци мислиха, че могат да правят с нас каквото си пожелаят, докато не им дадох урок за глупавата им гордост. Внимавайте сега. Леке майнен шу. Оближи обувката ми. Още веднъж, джентълмени, имената ви и какво търсите тук? Добре, джентълмени. Първи урок по сляпо подчинение. Достаточно. Не ги убивайте. Мисля, че да ги изгорим живи ще е по-голямо удоволствие. Хайде да се обадим в Бейрут и да подготвим всичко. Момичето. Мисля, че тя има нужда единствено от разговор на четири очи. И с теб ще се занимая. Няма те забравя. Джо. Добро утро. И така, дечица, става дума за околната среда. Околна среда. Какво значи околна среда? Всичко това, което е край нас, което ни обкръжава. Ясно, нали? Ich möchte, dass ihr jetzt alle rausgeht. Искам сега вие всички да излезете и да намерите примери от околната среда. И като се върнете, ще го обсъдим. Ich
Ich sagte schon, das letzte Mal, es wäre das letzte Mal. Минали път казах, че ми беше за последно. Джо, знаете какво се случи на Делта Форс? Пратихме и двама агенти долу. Заловени са и също ще бъдат екзекутирани. Единият от тях е вашия приятел Шон. Всичко, което трябва да знаете, е тук. И ако си промените мнението, имаме нужда от вас, Джо. Каква е целта на пребиваването ви? Почивка. Професия. Учител. Приятен престой. Благодаря. Джо Армстронг? Ich wiederhole. Wohin, Mann? На къде? Circa 25 Minuten Verspätung haben. Cypher Springs. Okay, steigen Sie ein. Dobre, качвайте се. Ich freue mich, Sie kennenzulernen. Радвам се да се запознаем. Понго. Това е края на историята ми. Честно, здрави нерви имате за да дойдете тук. Шон и Карл не можаха да се оправят с тия типове. Май никой не е състояние да го направи. А може да са мъртви вече момчетата. Сара също. Коя е Сара? Една американска болнична сестра. Работи корпуса на мира. Тя ни помогна, обаче бе заловена заедно с останалите. Erzähl mir mehr von Cypher Springs. Кажи ми нещо повече за Cypher Springs. Ми Cypher Springs по-рано беше наказателна колония, обаче след като Беннет стана президент, това е пленнически лагер. Днес това е сборище за всички, на които им е писнало. Защо Мулгро още не го е взривил? Попитаха се преди известно време, обаче мритнаха здраво задника. Разбира се, преди няколко години. А Тамба кой е? Тамба беше лекар в затвора, то сега се отказал. И ако накарате Тамба и неговите момчета да ви помогнат, има шанс вашата акция да се увенчае с успех.
Здравейте, аз съм Понго. Това е Джо Армстронг. Was wollt ihr hier? Какво турите тук? Namens Tamba. Един човек на име Тамба. Nie von ihm gehört. Не съм го чувал. Е, слушай. Фредди каза, че бил тук и имал нужда от добри хора. Gute Männer. Добри мъже. Ich darf mal bitten. Ако обичате. Хайде. Търсите добри мъже, нали? Мистер Армстронг? Защо не ни покажете колко сте добър? Че той тримата ще ги опатка. Това е сериозно твърдение, мистер Армстронг. И тримата? Да, и тримата. Не сме тук, за да се бием. Престанете веднага. Този мъж печели честно. Имаме нужда от мъже като него. Много впечатляващо, мистер Армстронг. Добре дошъл в Сайфър Спрингс. Качете се тук горе.
bin Dr. Tamba. Hass um Dr. Joe Tamba. Armstrong. Joe Armstrong. Nach Ablösung. Wird auch Zeit. Also der arme alte Freddy hat Pongo von mir erzählt? Значит, Freddy сказал на Pongo, сказал тебе, это единственный, кто может помочь. И как Давид помог нам? Тут мы освободим американцев от палачей, те господни. Ако можем заново дойти там и вие задигнете малко повече шум, имаме шанс. Да се влиза в форта е абсолютно невъзможно. А може би и има начин. Преди години англичаните бяха изкопали тунели за муниции под форта. По-късно тия тунели бяха наводнени. Около 200 английски войници тогава се удавиха. Инженери изкопаха другата страна на хълма, за да се оттече водата. След това казаха, че били взривени всички тунели, но мисля, че има някои останали. Президент Беннет до вечера дава прием за финансовите министри на страните от третия свят. Може и да отидем всички там, като неканени гости. Mr. President, meine Regierung hat mich beauftragt, Sie zu informieren. Mr. President, моето правителство ми каза да ви информирам, че ако шейх Али веднага не освободи Америка, не мога да повярвам на очите си, мистер президент. Кой е поканил тази измет? Какво казвате, господин посланник? Разбира се, споменах, че вие и вашия партньор сте измет, сър. Ein sehr beliebter amerikanischer Ausdruck. Много популярен американски израз. Обикновено измислен за други раси. Един момент, господин посланник. Трябва да ви съобщим нещо важно. Така ли? И какво е то? Идем някъде, където е по-тихо, господин посланник. Und dass wir zwei weitere ihrer Abenteurer gefangen genommen haben und eine amerikanische Krankenschwester. Хванахме една американска медицинска сестра и още двама, които ще бъдат екзекутирани с останалите. Измет. Какво значи останалите? Ние решихме екзекуцията да се състои утре сутринта. Убеден съм, че не всички тунели са взривени. Вие, да ви попитам ли къде отивате? А, ето ви, сине мой. Сега искам да се изповядате и да дойдете с мен. Да се изповядам ли? Какви са тия глупости? Вие сте арестуван. Не, не, сине мой. Спи спокойно, сине мой.
Ако падне един косъм от главата на тези хора, аз ще се погрижа това място да бъде сравнено с земята. А тогава Ню Йорк ще последва този пример, господин посланник. Бастарде! Копелета. Ja, manchmal sind Sie eine wirkliche Ratte, Ali. Понякога не си на сте голям плъх, Али. Какво е това? Дяволите, какво правите тук, Райли? Този свещеник гаден. Какъв свещеник гаден? Ich versichere Ihnen, er ist ein Priester. Уверявам ви, не е никакъв свещеник. И долу приемал изповеди. Глупости. Още преди години ги застрелях всичките. Значи свещеник, идиот таков. Някаква свиня ни краде плановете, идиоти. Тези проклети неверници, гадни неверници. Wir können hier hinein, durch das Felsenschloss. Можем да минем от тук, под скалите. Wir haben nicht gedacht, dass jemand so verrückt sein könnte, dort hinaufzuklettern. И кой то лудя, те че се качи там горе. Такси. Ich weiß, wir werden sterben. Знам, че ще умрем. Мулбро hat meinen Vater ermordet. Той уби баща ми. Ще убие сега и нас. Никога не съм предполагал, че така ще свършим. Das gefällt mir nicht, Scarf. Това не ми харесва, Скарф. Защо им е бил необходим плана на форта? Разбира се, да намерят друг начин за влизане. Mekka liegt in dieser Richtung, Sheikh Maksud. Mekka е в онази посока, Шейх Али Асмод. Wie dem auch sei, es gibt keinen Weg da rein. Как биде, не може да се влезе. Повярвайте ми. Was haben Sie vor, Ali? Какво ще правите, Али? Morgen früh wird ein Helikopter. Утре сутринта ще пристигне хеликоптер. За да вземе на борда си бомбата. И ако е необходимо, ние ще лечнем с него. Аз си лягам. Събудете му утре сутринта.
Sulphur Springs. Wir haben eine Mission. Oro Sulphur Springs. Wir haben eine Mission. Este bien de Svoboda. Mit der Hilfe des Amerikaners. Das pomocht an Amerikanците. Dass er unser Freund ist und dass er auf unserer Seite steht. Който сега са на наша страна. Най-сетне. Трябва да започнем да се освобождаваме от силите на мрака. Самба е жив. Полковник, елате бързо. Полковник. Was ist es ein Notfall? Sie randalieren, alles ist in Aufruhr. Всички се бунтуват. Какво? Сайфер Спринг. Глупости. Искам да пометеш тия кучета. Без милост. Аз не знам какво значи милост. Früh auf, Scarf. Was liegt in der Luft? Rano ist es an, Scarf. Какво има? Ich will die Gefangenen sehen. Ich komme da wieder пленниците. Sie auf die Exekution vor. Bringen Sie mich ins Labor. Durch die Hand Allahs. Силата, която идва от ръката на Аллах, за да накара сатаната да коленичи. Aus welchem Grund haben Sie das getan, Mann? Защо направихте това, човече? Es erfüllt mich mit Ekstase, daran zu denken, dass ich nur eine Sekunde davon entfernt war, ihn endlich zu treffen. Ich bin auf eine Sekunde von der Rechte des Satanas. Gibt es noch einen anderen Weg in das Labor? Immer wieder zurück zum Laboratorium? Nein. Gut, sagen Sie ihnen, Sie sollen Wache stehen und Ihre Hände von der Rechte des Satanas verlassen. Gut, sagen Sie ihnen, ziemlich schlechtes Gefühl bei dieser Sache, Sean. Kommt die Präzise im Sean? Was denn es war, Schilo? Ja.
Dobre, kopelete. Dostatočno. To je nezakonno sobiranje. Всички са арестувани. Zum Предполагам, че от старите тунели за муниции под земята. Старите муниционни тунели. От дяволите, те влизат през тунелите. Затова са им били необходими старите планове. Трябваше по-рано да се сетя, идиот. Бихте тревога. Качете бомбата в хеликоптера и започвайте екзекуцията. А оттатъка, слизате долу и им вижте сметката. Не чакайте, тръгвайте. Изключително опасна, сине мой. Внимателно се отнася и с нея. Тя има достатъчно мощ, за да унищожи Нью-Йорк. Аллах да бъде с теб. Yeah.
Трябва да вървим. Ей, бисто, окей? Добре ли си? Какво правиш? Аз съм Джо. Ware Gläubige. Истински вярващи. Нощи чух един чакал, който виеше в планината. Това бе поличба, пратена на мен от Аллах, който искал да ми каже, че съм бил твърде добросърдечен. Така че, деца мои, Всевишния Сатана, за съжаление, не изпълни нашите изисквания. Довиждане, Джо. Тези американски престъпници. Unglaublich. Невероятно. Jetzt beeil dich mal, Ali. Побързай, Али. Die Exekution soll beginnen. Започнете екзекуцията. Oh.
Die Ungläubigen! Obitene Vermissite! Ist alles okay? Sitschko naretlie. Ah!
meine Jacke denn? Лайнар, всичките чужденци сте за един долу дренки. Идвай, курво! Come on!
Всичко свърши. Всичко ще се оправи. Wieso hat dieser Ninja dich losgebunden? Защо този нинджа те отвърза? Това е мой приятел. Er macht nie viele Worte, aber am Ende той много не говори, но в крайна сметка върши работа. Du findest mich in der Schule. Ще ме намериш в училището.